Здравейте, уважаеми YouTube потребители! Аз се завърнах! Аз съм тук, вашият любим професор-лингвист, професор Кукушев, заедно със своя верен сайдкик Скоти, който все още има топки за вас, мили котешки дами. Топката е във вашето поле. Скоро няма да бъде в неговото. Чакайде! Айде, спаси се, хайде! Дай, отивай по жени. Може би се чудите къде бях толкова време. Аз бях на балнеоложки трип из България. Посетих село Баня, Белчин Баня, Горна Баня, Банкя, Сапарева Баня и Кричим. Днес съм тук, защото моята аудитория го изисква. Защото българският шоу бизнес няма как да продължи да се развива без моят анализ върху новата песен на Папи Ханс и Тита «Ти гониш». Не можа по-малко да се космиш. Аз като се мотая около тебе, хвърлям ли си космите насякъде? Готови сме да се хвърлим в този лингвистичен оргазъм, тази феерия на словосъчетания. Ева, искам да призная, само с теб ще си играя. Започваме много откровенно и директно с «Бейбе, искам да призная, само с теб ще си играя». Ако се заслушате в песента, мелодията е горе-долу «Бейбе, искам да призная, само с теб ще си играя». Ако се чудите откъде ви е познато, това е защото тук ставаме свидетели на плагиатство. Това е фрагмент от песента «Бански на лалета» на детска вокална група «Връбчета». Стартира нова вражда в българската поп-музика, както в Америка има East Coast срещу West Coast в хип-хоп културата, войната на двете крайбрежия. Тук имаме войната между Папи Ханс и детска вокална група Връбчета. Папи Ханс, на твое място аз бих внимавал, защото не знаеш колко жестоки могат да бъдат децата, които биват накарани да пеят в детска вокална група. Продължаваме нататък. В първият куплет. Виж, че мириша на секс. Виж, че нямам комплекс. Виж, коя ми е екс. Виж ме, виж ме. Виж, че мириша на секс. Как мирише секса, уважаеми зрители? Ако трябва да бъдем до края откровенни, сексът рядко мирише на виолетки. В най-добрия случай сексът мирише на пот, може да мирише на лубрикант, на мусака, ако сте някакви крайно извратени. А след това Папи Ханс казва, виж, че нямам комплекс. Той набляга на факта, че не е платежоспособен и не разчита на това, че ще впечатли лирическата героиня със своите финансови възможности, защото той няма жилищен комплекс или някакъв друг. Виж, коя ми е екс. Тук може би си мислите, че той говори за Дара, например. Но ако гледаме скорошното му творчество, не знаем дали това е Дара, дали това е Мила Роберт, дали това е Николета Лозанова или Никола Приятелят, който вие сте виждали в много от неговите клипове. Виж, че го правя за кеф. Виж, че нямам си шеф. Виж, се стоя релеф. Виж ме, виж ме. Отново, Папи Ханс набляга на факта, че най-вероятно е безработен, защото казва, виж, че го правя за кеф, виж, че нямам си шеф. И първият куплет завършва с многозначителното «Пул за теб съм, бейбе». В тази песен се набляга на сексуалното привличане между двамата герои, затова аз вярвам, че тук става въпрос за фактът, че някои хора в сексуалната игра си падат по плюене. И затова тук се казва «Пул за теб». Папи Ханс я заплюва, така да се каже. «Пул за теб съм, бейбе». Припевът е отново лирически полет на гениалността. Ей, мами, тука ела, да играем игра. Аз ще гоня, ти ми бягай, шаляля. След по-предната си песен, в която Папи Ханс казва парари, парара, парари, парара и по този начин променя светогледа ни, тук той прибягва към други три срички. Ша-ля-ля. Като две от тях са еднакви. Ша-ля-ля.
Решил е да опрости смисъла на живота и този път го е събрал в трите срички. Ша-ла-ла. Но преди да започнем вторият куплет, има нещо много важно. Едно скрито послание, което ако вие разшифровате, ще знаете защо сте на тази земя. А именно Та-ту-ча-ту-ка-ту-ча! Или нещо подобно. Което... Повечето хора са свикнали да чуват, когато ходят в определени фолк заведения и там интересни музиканти, посредством пръчки, блъскайки върху барабани, произвеждат звука Та-ту-ча-ту-ча! Та-ту-ча-ту-ча-ту-ча! Ту-гу-ча-ча-ту-гу-ча. Оттам започва лирическото излияние на Тита. Обърнете внимание, че аз казвам Тита. Не казвам нещо друго, а Тита. Ей, момче, гледаш ме, все едно съм твоя плячка. Да, тук анализа ми е спрял. Наистина, ако погледнете моят лист, ще разберете, че някъде след първата нейна фраза, аз съм си записал нещо друго. А именно... Бих искал да си позволя да съм непрофесионалист за около 2 минути и да споделя, че според мен... Титите на Тита са едно национално богатство, на което ние трябва да залагаме, когато рекламираме своята страна в чужбина. Тук туристите могат да дойдат, за да видят Титите на Тита. То е нещо като... Мадърския конник, в крайна сметка. Историческо богатство. Бих стигнал и по-далеч, като кажа, че Титите на Тита трябва да бъдат изпратени в космоса, за да може някой ден, когато една извънземна цивилизация дойде, да направи контакт с нас, първото нещо, което види, да не бъде каквото иде, а да бъдат Титите на Тита. Да продължим. Ако Писи пожелае, Писи ще си поиграе. Това е едно намигване към всички геймери в България, защото знаем, че PC е съкратено за Personal Computer. Така че всички геймери могат да се чувстват поздравени от некоя идея, Тита, която говори за своето PC. За вас, геймери, Тита предлага своето PC. Може да отидете от тях да си поиграете на нейното PC, на нейния Personal Computer. Така, дец вик, може да минете ниво. Може да отключите някоя награда посредством нейното PC. Само внимавайте да не го намокрите, защото ще даде на късо. Чудесно. Папи предлага така, ти му подаваш ръка. Папи те кара към вкъщи с папи мобила. Папи Ханси отговаря. Папи предлага така, ти му подаваш ръка. Папи те кара към вкъщи с папи мобила. Първо, при положение, че Тита разполага с Тити, с красиво лице, с хубави бедра и с какво ли още не, папи точно да иска ръка е интересно решение, но няма значение. Всеки е фетишист по-своему. Той харесва явно ръце. Не се оглеждай тук, папи. Папи те кара към вкъщи с папи мобила. Сега ще мине този самолет. Давай, излитайте. Приятна почивка. Защото някой сме на работа. Папи те кара към вкъщи с папи мобила. Папи мобила е препратка към Батмобила на Батман. Батман има така наречения utility belt, защото той няма някакви свръхестествени способности. Батман има колан с инструменти. Папи Ханс разчита единствено и само на един инструмент, този, който е под колана му. Виждате ли как разшифровах това, което иска да каже автора? След това, обаче, се замислям, че папи мобила може да е някаква модификация на папа мобила. А тук трябва да съгласите с мен, че една от най-несекси колите на света е папа мобила, защото прилича на грозна кутия. И надали ще има успех с това Тита да се качи в папи мобила. След това, отново Тита се включва и му казва, чакай, че чакай сега, ти мислиш, че ще ме хванеш. Само че ако се заслушате, тя не казва, чакай, че чакай сега, тя казва, чакай, че чак сега, чакай, че чак сега. Иска да подскаже, че папи Ханс е най-вероятно доста по-възрастен от нея и тя му предлага да се ориентира към така по-зрели дами, чакай, че чак. Макар че жените понякога харесват по-възрастни мъже, така с бяло в своята брада, нали? Но важно е, че Тита го обижда на възраст. Чакай, че чак сега. Така е момент, само че се дехидратирах от много емоции. Уважаеми зрители, вие знаете, че във всеки един епизод на Професор Кокушев аз се старая да получа обратна връзка от артистите, чието творчество коментирам. Така е справедливо, така е честно. Така и този път аз успях да се свържа с Папи Ханс и той дойде, за да даде откровенно и честно интервю на живо в нашето студио. Ако ви се струва различен, то е защото наистина той дойде директно от снимките. Затова изглежда така, както изглежда в по-голямата част
от новото си видео. Стой, папи. Добре дошъл в нашето студио, господин Ханс. Радвам се, че откликнете на нашата покана. Бих искал да ви попитам нещо, което е любопитно за нашите зрители. Този така впечатляващ видеоклип, колко струваше? Струваше половината ми заплата. Благодаря. За да влезем в тона на видеото, което е доста така сексуално провокативно, бих искал да ви изненадам с един много неочакван въпрос, а именно, кое е най-нестандартното място, на което сте имали възможността да правите секс? Всякакви места, в асансьора, примерно, веднъж се возих точно където е работата ни, една дама влезе вътре и... Не, не искам да знам, съжалявам, че попитах. Следващият ми въпрос е, вие давате ли на Тита да пипа вашите тити, които са също така много често на показ в новото ви видео? Аз и да й дам, и да не й дам, тя едно си знае като цяло. Такива са младите в нещо време. Искам да благодаря на папи Ханс, който откликна така бързо на нашата покана да бъде гост в нашото студио. Благодарим ти, папи. Много благодаря, сега ще ви фана за ушето и ще ви изхвърля. Това беше блиц интервюто с папи Ханс. Браво, Скоти. Не знам дали знаете, но... Скот, извинявайте, просто нека да го имам. Скоти в момента хвана папи Ханс и го, може би, насилва сексуално. Не знам. Продължавай, хайде. Ето, притеснихме неговата любовна игра с папи Ханс. Искам да благодаря на всички, които гледахте този епизод, на всички, които ще гледате и следващите, когато и да са те, някога все пак ще се случат. Абонирайте се за моят канал Кукушев, абонирайте се и за другия ни канал РДМК в YouTube, където ще видите моите сексуални, щях да кажа, не, моите музикални творения, с нашата група Руди Дули Муден и Кукушев. Аз съм вашият верен професор Кукушев. Пожелавам ви да имате едно прекрасно лято. С много любов, много еротика, много екзотика, много естетика, много патетика. И те така. Много ти дреме на тебе. Блъскаш там по фалоса и това е.